Добър ден, започват новините в 2. Аз съм Асен Манасиев. Два дни до връщането на папката с първия мандат при президента, съставът на правителството на професор Николай Габровски вече е готов. Това обяви и той в интервю пред държавната телевизия. Габровски отбеляза, че сам е избрал всички министри, а лидерът на ГЕРБ обяви, че не се меси в избора на министри и се надява да бъде подбран добър екип, който да бъде гласуван в зала. От тук насетне, ако има трети мандат и се раздаде на някой, то ние ще настояваме да бъде това правителство, което ще избере по пътя. И назад само и сам стабилизи. Виждам една партенка и съжалявам, че използвам такъв израз, но то обвиняваш в съглашателство ГЕРБ с човека с Юмрука Радев. Когато те му Юров го е казал, че Радев възстановява кадри на ГЕРБ. Хора, жално, те кадри на ГЕРБ ли бяха тогава? Вие ли ги възстановявате? Просто понеже журналистите не знам защо не им... И е ли е редно, ако някой по някакъв начин се е работил в една политическа партия, която и да е тя, утре да не може да си намери работа? И ние как ще намираме за бъдеще премиери, министри, област? Голямата въпросителна към момента остава дали номинацията на Николай Габровски и съставеното от него правителство ще съберат нужната парламентарна подкрепа. Продължаваме промяната и БСП остават на твърда позиция, че няма да подкрепят кабинет на ГЕРБ. Два дни преди да върне папката на президента, професор Николай Габровски заяви, че е готов с кабинет. Но за сега гласуване на правителство с мандата на ГЕРБ СДС не събира нужните гласове. Продължаваме промяната и БСП са категорично против. Няма да участваме в преговори за съставяне на правителство с мандата на ГЕРБ. Ние сме на среща, ако това правителство бъде гласувано, да говорим с професор Габровски. Това е важно да се случи, но трябва да се случи на базата на някакви принципи. Процедурната хватка, с която правителството с мандата на ГЕРБ СДС може да бъде избрано, е с изкуствено занижаване на кворума в пленарната зала. Техники парламентарни за прокарване на едно правителство на малцинството, ако не могат от политическа партия ГЕРБ да осигурят мнозинство. За депутатите от БСП мога да ви дам гаранция, че всички ще бъдем в зала и ще гласуваме против. Конфронтацията на политическия фронт продължава и по адрес на президента Румен Радев. Продължаваме промяната отново вкараха тезата, че държавният глава работи в съюз с ГЕРБ и коментираха думите на Радев, който изрази разочарованието си по адрес на Продължаваме промяната. До някъде дори се радвам, че той го казва, че е сгрешил, защото това, което виждаме в последните месеци с служебното правителство, всъщност е, че вместо да се разгражда този модел, ние всъщност виждаме едно реставриране на модела, връщане на кадрите на ГЕРБ и на ДПС в управлението. Същото мнение имат и от БСП. Истината е красноречиво изразена в действията на служебното правителство, а то е, че масово се връщат кадри на ГЕРБ и на ДПС в държавното управление. А на политическия фронт от вчера на БСП се налага да гасят и друг пожар. Скандала с изключването на депутата Явор Божанков, който гласува в разрез с партийното решение да не изпращат оръжия за Украина. Той имаше възможност, след като е толкова против неговите принципи, да не влезе да гласува дори в залата, просто за да не гласува. Но да гласуваш обратно и да излизаш и да правиш такива остри изказвания срещу хората, които са те развивали, които са ти дали толкова много в политиката, според мен чисто просто е некоректно. От Продължаваме промяната не изключиха възможността да привлекат Явор Божанков на своя страна. Хора, които показват правилна гражданска позиция и които работят наистина за един нов модел на развитие на страната, винаги са добре дошли. За новините на Нова, Марияна Турманова. Продължаваме с темата Шенген. Партийните интереси, разделението на обществото и на политическия елит са сред основните причини, заради които България не беше допусната. Това заяви пред нова евродепутатът от ДПС Елхан Кючук. По думите му, страната ни трябва да извърви своя път и да приеме важни закони, сред които антикорупционни мерки, за да има шанс за Шенген. Аргументите, които се чуват към днешна дата, идващи по посока на това, че България има корупция, да, ние знаем, че имаме нашите проблеми. Но корупцията няма пряка връзка с приемането ни в Шенген.
тази държава Австрия с нейния министър-председател, който беше и министър на вътрешните работи, в момента се бори във вътрешно партиен план с корупцията. Тоест разиграя картата корупция срещу сигурност. Шофьорите да не плащат повече от 3 глоби през годината заради липса на винетка или винетка с грешени данни. Идеята е на регионалния министър Иван Шишков. Той ще предложи на депутатите да направят изменения в закона, така че да не се повтарят случаите, при които хора трябва да плащат глоби от 1000 левове, защото не са знаели, че им трябва винетка, за да стигнат до близко населено място. Според Шишков, сега действащият закон е несправедлив към шофьорите и трябва да се промени. Това, което според мен можем да направим, е да сложим и да фиксираме в рамките на една година, че не могат глобите надвишават примерно определено количество глоби. Тоест, ако вие в момента имате 20 глоби, да кажем, плащате 3 и не плащате другата част. Тоест, според мен това е едно от бързите варианти, като изменение в закона за пътищата, което може да облегчи всички хора, които наистина не са знали, че им се натрупва нарушението. Пловдивчани излизат на протест в центъра на града. Недоволството е заради решението за строителство върху зелен терен в най-големия парк, този до гребната база. Недоволството следи Благой Бекриев. Здравей! Здравейте от Пловдив. В този момент стотици граждани се събират пред сградата на общината в знак на протест в защита на парка. 81 декара от сърцето на парка са застрашени от застрояване. Хората разлепиха и плакати с лицата на общинските съветници, които са гласували за промяна на статута на зелената площ и тя да бъде застроена. Тук, освен граждани, има и много родители, които дойдоха с децата си, хора с домашните си любимци, за които паркът е изключително важен. Един от протестиращите, Валентин Котов, е до нас. Какви са исканията? Виждаме, че тече и подписка. Нашите искания още от момента, в който се прие това скандално решение, бяха 3. Първото, от което беше областният управител да върне решението. За съжаление, той отказа да направи това нещо, като не адресира нито един от нашите юридически подкрепени аргументи и на практика обслужи интерес за унищожаване на парка. Второто ни искане е парка да бъде отреден с зелена площ и третото е той да бъде отреден и върнат в активите на община Пловдив с цел да бъде запазен. Как определяте това, което се случи в Общинския съвет? За мен, зад решението на Общинския съвет прозират много сериозни съмнения за корупционна практика, тъй като нито един от общинските съветници, които гласуваха парка да бъде с статут, който позна за застрояване, не излезаха на трибуната да аргументират избора си, да кажат защо е в интерес на пловдивчани парка да бъде унищожен. Какво е предвидено на това място да се строи и с промяната на устройствения план дава ли се карт-бланш на инвеститора да започне строителството върху зелената площ? За съжаление, промяната е такава, че предвижда от 82 декара 65 000 квадратни метра жилищна площ да бъде застроена. Това са 3-4 етажни сгради и финансовият интерес, който стои за това нещо, е над 100 милиона лева. Тоест, може да си представите за какво става въпрос и най-тъжното е, че парите явно са пред интерес на гражданите и здравето на хората. Благодаря ви. Както виждате, тук продължават да идват още хора и хора. Някои от тях идват с малките си деца, други с домашните си любимци. А по-късно е предвидено да има и протестно шествие, което ще тръгне от тук и ще премина през цялата главна улица на Пловдив. Благой Бекриев, наживо от Пловдив. Благодарим ти. Изключиха 6-ти блок на АЕЦ Козлодуй. Спирането е планово и е за ремонт на технически проблем, свързан с топлоносител. От централата съобщават, че няма промяна в радиационната обстановка в работните помещения и на площадката на атомната централа. 5-ти блок работи с пълно натоварване. Пред Националното радио изпълнителният директор на електроенергийния системен оператор обясни, че спирането няма да доведе до проблеми в електрозахранването, а 6-ти блок на атомната ни централа няма да работи до коледните празници. Очаква се той да бъде пуснат отново след 26 декември. Разбиха група за пране на пари и данъчни престъпления в Пловдивско. Щетите за бюджета до този момент са 50 милиона лева, като загубите само от ДДС са 12 милиона лева. Към наказателна отговорност са привлечени 2 лица, участващи в престъпната група. 2-те лица са задържани след тегляне на банков превед в размер на 380 хиляди лева от банков клон в град Пазарджик, като тези пари са намерени в организатора на групата. Апелираме към всички, тъй като има събрани чрез процесуални следства, средства, данни, че групата се занимава и с други тежки криминални деяния извън данъчните престъпления и спирането на пари,
към всички граждани и свидетели да не се страхуват, защото ръководителя заедно с съучастника му вече е в ареста. Безпрецедентна акция на полицията срещу висши политици в Брюксел. Евродепутатката от Гърция Ева Кайли, която е един от заместник-председателите на Европейския парламент, е сред задържаните в белгийската столица. Те са заподозрени в участие в схема за пране на пари и корупция. В ареста е и бивш евродепутат от групата на социалистите и демократите в Европейския парламент. Всички без Ева Кайли са от италиански произход. При претърсването на над 10 адреса са били открити 600 000 евро в брой, иззети са компютри и мобилни телефони. Според източници от разследването, арестите са свързани с подозрения, че заинтересовани лица в Катар са подкупили участници в престъпната група, за да прокарват интереси в полза на Доха. Войната в Украйна може да излезе от контрол и да се превърне във война между Русия и НАТО. Това заявява в интервю за норвежки медии генералният секретар Йенс Столтенберг. Той допуска възможността за разрастване на войната в Украйна и подчертава, че е важно да не се стига до конфликт, който да стане пълномащабна война в Европа. На този фон ситуацията в ключови райони на фронта в Донбас остава много трудна, заяви и президентът Володимир Зеленски в редовното си обращение. Той подчерта, че силите на Киев отблъскват руските атаки и нанасят значителни поражения на противника. Много тежко става фронтовата обстановка в ключовите райони на Донбас. Бахмут, Соледар, Маринка, Кремина. Отдавна в тези райони няма места, които да не са понесли щети от снаряди и огън. Окупаторите практически унищожиха Бахмут. Още един град в Донбас, който руската армия превърна в опожарени руини. Благодаря на всички наши герои, всички войници и командири, които държат фронта в тези райони, отблъскват атаки и нанасят значителни загуби на врага в отговор на ада, който навлезе в Украина под руския флаг. На церемонии в Стокхолм и Осло днес ще бъдат връчени тазгодишните Нобелови награди. В шведската столица пристигнаха рекорден брой гости, лауреати, награждавани през последните 3 години. Заради пандемията от COVID-19 през 2020 и 2021 година наградите бяха връчени на носителите у дома и те не успяха да посетят Стокхолм, както обикновено. Единствено Нобеловата награда за мир се връчва в норвежката столица Осло, където се провеждат отделни тържества. Носители тази година са беларуският адвокат и активист Алес Бяляцки, руският правозащитен център Мемориал и украинският център за граждански свободи. Няма данни за отвличане или друга принуда около изчезването на 12-годишният Сашко от Перник. Това показват данните на полицията до момента на Очинова от свои източници. По случая е образувано досъдебно производство за отвличане, а разследването още не е приключило. Експертизите обаче са показали, че по тялото и по дрехите на детето няма чужд биологичен материал. Тази вечер в темата на Нова говорят спасителите на Сашко, а семейството му отваря дома си единствено за нашия екип. Александър е открит на около 4 км от мястото, където изчезва. Там има стари чешми, както и плодни дървета и храсти. Според нас, нали, една от причините да оцелее, защото има вода, както се вижда, ние сме на не повече от 20 метра от мястото, където го намерихме. Това е стара чешма, която е пресъхнала, но коритата все още, ето там се вижда, има дъждовна вода събрана. Има естествени подслони, отзад се вижда от спокойно човек може да застане там и дори може да не го вали. Топло беше, около 16-17 градуса беше температурата в деня, в който го открихме. Ако се е крил в това дере тука и с това яке, с което беше облечен. Дебело яке. Дебело яке. Не е свичър, както ни бяха казали в началото. Не е чак такава загадка. Има страшно много, се вижда шипка, глук, дори нагоре, малко по-нагоре. Има и ябълки. Има какво си яде? Ябълки, то доста ябълки има. Сашко според нас си отключил някакви инстинкти за оцеляване и самосъхранение. Дали от болестта, дали отвътре му е дошло, дали от двете. Но в голяма степен той сам си е помогнал. След 9 дни медицински грижи в болница, 12-годишният Александър вече е у дома. Още се възстановява. Щастлив е. И рисува.
Шест години от събитията в шуменското село Хитрино, на 10 декември товарно-влакова композиция дерейлира в центъра на селото. След взрива загинаха 7 души, а десетки бяха ранени. За инцидента бяха осъдени двамата машинисти на влака, но делото още не е приключило. Мартин Георгиев за одисеята на роднините на жертвите и очакването на правосъдие. 10 декември 2016 година, малко преди 6 часа сутринта, товарна влакова композиция дерайлира в центъра на шуменското село. 7 души изгарят в пламналия огън, а над 30 са ранените. Жена ми жива изгоря. Жива изгоря и вътре в урната. Внимание! Незабавна евакуация! То беше нещо като от филмите на ужасите, защото цялата улица гори. 6 години по-късно жертвите растат. Косвено. 24-5 души болни от онкозаболявания. Стефан Стефанов е познат като един от спасителите след влаковата катастрофа и последвалия взрив. Викам, в Хитро на центъра падна самолет. И тя ми вика, да бе, каза на колко ракийци. Викам, какви ракийци, 6 без 20, викам. И виждам вече втория взрив. И викам, идва, викам огъня, пламна, викам ЖП кантона. Цветан Цветков и неговото 4-членно семейство оцеляват по чудо. Просто не са били в дома си. Ако бях аз тук на това място, сигурно и аз нямаше да съм сред живите. Аз си правя корбан. Непрекъснато се връщаш към спомените, към сънища, нали, сънуваш и умрели хора и така нататък. В община Хитрино под различни форми за възстановяване постъпиха близо 30 милиона лева. Структура. Имаме всички улици в населеното място са асфалтирани, тротуарите са изградени, уличното осветление е напълно ново. Някак се не е весело в селото. Няма го предишния живот. Сега селото е по-разединено сякаш, че ли всеки гледа другия какво е, що е. 6 години по-късно домовете на хората са възстановени. ЖП линията, по която е минал влака също, но осъдителни присъди все още окончателно няма. Последната дума има Върховния касационен съд, който мисли по казуса вече една година. Справедливостта винаги е скрита зад някой ъгъл и възмездие няма. Там по едни 15 000 лева дадаха на загиналите. Толкова се оцениха човешкия живот в Хитрено. За новините на Нова, Мартин Георгиев. Така се разделяме. Приятен следобед.